Иван Йончев е дългогодишен пчелар. Пчелинът му се състоял от 100 кошера, но 70 от тях са избягали. Това явление той отдава на рапицата и споделя, че и при негови колеги се наблюдава същата ситуация. Но не всички са съгласни с това. Предполагам, че отровата, т.е. препарата, с който пръскат рапицата, то естествено отрова за пчелите, но такъв е състава на този препарат, че те в момента не загиват. Някои от пчеларите добавиха, че за тях би било по-полезно да бъдат подпомагани и по други начини, освен познатите на всички финансови механизми. Дори беше предложено да се дава по 1 кг захар на пчелно семейство, както и всеки пчелар да има достъп до оплодени пчелни майки от лицензирани пчелини. И понеже колегата каза за рапицата, рапицата е много жестока. Жестока е, защото аз съм разговарял и тук има агрономи. Значи, винаги трябва да се пръска, но не и точно когато цъфти. 6 пъти трябва да се пръска акацията по технологичен режим. Знаете какво значи технология. А те правят икономии, вкарват ефтини препарати, не знам стари ли са, откъде са вкарани. Един от основните проблеми, който беше посочен, е прекалено дългият срок, който се обявява от земеделските производители за пръскане и който понякога се случва да е в интервал от 3 до 4 дни. Колко пъти отивам при него и даже мои хора, там му казвам, обади ми се, кога ще пръскаш. След 3 дена виждам тракториста, който пръскал, ти пръска ли? Кога ще пръска? Аз пръска ли? С какво пръска? Ами да знам, който не служа. Ето и са приказките на... И с този човек се разбираш, нито съм събил, нито съм накарал. Но човек, казва, не ме интересува. Доктор Галина Георгиева е на мнение, че липсата на добри взаимоотношения и комуникация между пчелари и земеделци е една от главните причини да не бъдат уведомявани преди пръскане. Тя допълни, че в наредбата е посочено, че след третиране на посевите е задължително да се изпрати писмо до кмета на съответното населено място. Земеделските стопани подават информация, когато ще извършват третиранията. Няма жалби подадени, че са пострадали пчелни семейства. Така че смятам, че няма проблем. Но тук е мястото и вие да си поставите въпросите. Заместник областният управител Свилен Иванов заяви, че поема ангажимент да се прилага по-стриктен контрол при извършване на тези дейности. Също така предприемането на мерки за подобряване на помощите, които получават, и за необходимостта от залесяване на неплодородни земеделски земи с върба и акация.